Здравейте на всички! От много време се каня да направя YouTube канал и реших, че това ще е най-добрият момент, защото пътувам към Сърбия и нямам какво да правя. Ще тренираме два дни там и реших, че ще е един интересен момент да се започне канала, както и след това да се продължи, защото следва източноевропейското първенство и републиканското в Плевен след няколко седмици. Извинявам се за бъркотията отзад, но мисля, че тези два дни ще направим малко интересни кадри и ще мога ви покажа какво се състои една тренировка преди състезание. Следващите кадри ще са директно от пистата. Вече сме на пистата при моторите. Чакаме да отвори с ламбрин. Отиваме, плащаме и се почват тренировки. Айде и Съби и Тото дойдоха. Тото, кажи здрасти. Това е края на деня, приключихме за днеска. Моторите са здрави, ние сме натренирани. Ламбрин дойде на 1.31, вече е на 27, доволен, щастлив. Аз карах цял ден на 22. Беше много жега, обаче беше много яко. И следващата стъпка е
Плевен GP след една седмица. Чао от нас и до тогава!